So once again, I would like to welcome you all in Indian style. Namaste, dobre došli. Още веднъж да ви приветствам в индийски стил. Намасте, добре дошли. I think we all said, like you all can hear me, see me. So I think everyone, let's start with the presentation. Нека да започнем, след като всички ме виждате и чувате. Okay, so as usual, once again, today we are going to discuss yet another very important and necessary topic for today's situation around us. Днес сме се събрали, за да дискутираме един много актуален топик, тема, която е много актуална днес. Okay, that is boost your immunity with Ayurveda. И това е как да подсилим имунитета си с Аюрведа. Yeah, so now like if you hear somebody, like everyone is talking about immunity. Може би навсякъде чувате около вас имунитет. Yeah, because I think this COVID has taught us a great lesson to each and every one of us. И аз мисля, че тази COVID-пандемия ни научи на един много ценен и полезен урок. Не само един, много сигурно. Yeah, and the health or the immunity is the priority like never before. И здравето, както и имунитета са основен приоритет, както може би никога до сега. Yeah, and everyone is trying to find the solution to boost their immunity and to keep themselves and their family members healthy. И всеки вероятно се опитва да подсили имунитета си и на своето семейство и близките си около него. Yeah, because it is very important to have a good immunity to fight against different infections, different problems around you. Защото е много важно да подсилим имунитета си, за да може да се борим с различните болести около нас и вируси и бактерии. Yeah, because like each and every time you just cannot depend upon the antibiotics for every simple problem you have. Защото не може да разчитаме на антибиотици всеки път и при Yeah, because according to WHO, it is proven that the antibiotics, they don't treat actually the problems, but they just suppress the problem in the body. И всъщност е признато и доказано от Световната здравна организация, че антибиотиците не лекуват, а те по-скоро потискат проблема. Yeah, and secondly, the overuse of these antibiotics can lead to something called as antibiotic resistance in the body. И може би всички от вас сте чували, че прекомерното използване на антибиотици може да доведе до антибиотична резистентност. Yeah, and what is antibiotic resistance? That means that this particular antibiotic is not anymore working for your body now. Какво означава антибиотична резистентност? Че всъщност антибиотиците вече не работят за вас. Yeah, so that in that case you have to go for a higher antibiotics and more stronger antibiotics for this. И в този случай трябва да ползвате по-силни антибиотици. Yeah, and so that's why it is told according to the WHO, World Health Organization, that unnecessary and irrelevant use of antibiotics should be stopped. И за това има изявление от Световната здравна организация и директиви, че всъщност прекомерната употреба и предписване на антибиотици трябва да бъде ограничена. Yeah, because it's not your body, but actually these viruses or the bacteria, they get resistance to these antibiotics. And that's why you have to always go for a higher antibiotics. И всъщност не е нашето тяло, което става резистентно, а вирусите и бактериите, които се приспособяват към тях и повече антибиотиците не могат да им действат. Yeah, and that's why it is very important that how to boost your natural immunity and to have the good health with your own immunity. И тук идва на дневен ред въпроса как да подсилим имунитета си по природен и натурален начин. Yeah. So because when our immunity is low, we can see these different symptoms in the body, like we have cough, cold, very common, or allergies. Когато нашия имунитет е слаб, ние това може да го виждаме чрез различни симптоми, кашлица, грип, висока температура или някаква алергия. Yeah, as the season changes, you or your kids they start to get some different problems. Или когато започва есента и дойде студеното време, или сезоните се сменят, вашите деца започват да боледуват. Yeah, or the fatigueness, tiredness, in some cases even the diabetes, cholesterol, all these problems comes from the low immunity.
или понякога се случва да изпитвате умора, отпадналост, диабет. Въобще много заболявания могат да бъдат причинени от слаб имунитет. Yeah, and normally you have these symptoms like headache, fever, running nose, body ache. Обикновено изпитваме тези симптоми като течащ нос, висока температура, грип. And this is the common picture, like you have to take sick leave again and again from your office and you have to be at bedridden at home. И това е една редовна картина. Трябва да вземете болнични от работа и да си стоите вкъщи, да си почивате, да се лекувате. And again you have to depend upon the antibiotics for this. И отново трябва да бъдете зависими от антибиотиците. Yeah. And nowadays it is the frequency it is getting higher and higher because like we are in a toxic world. И днес честотата на заболяванията се увеличава, защото живеем във все по-токсичен свят. Yeah, so in that case, boosting your natural immunity holds utmost importance. И за това тази тема да подсилим имунитета си по натурален начин е много актуална днес. Yeah, so that's why I like this picture very much, which clearly shows that when you have your natural immunity, okay, automatically you don't have to worry about the different health problems around you. И аз много харесвам тази картинка, която виждате на екрана сега. Как вирусите ни атакуват, обаче когато имаме здрав имунитет, ние ги отблъскваме. Yeah, because when God created human being, He was not expecting that the human being will depend upon the antibiotics for their health problems. Защото когато Господ е създал човека, той не е предвиждал, че трябва да бъдем зависими от антибиотиците да се борим с вирусите и бактериите. Yeah, and that's why God has given all of us something inbuilt, like a superpower. И затова той е създал в нас нещо като суперсила, която да се бори с това. And that is called as our body immune system or a defense system. That is called as immunity. И това се нарича нашата предпазна система или по друг начин имунитет. Yeah, which help us to keep away from the different health problems around us naturally. Който ни предпазва по натурален начин от болестите, които са около нас. Yeah, so as healthy and as strong your immunity is, that healthy and that strong you are. Колкото по-здрав и силен е имунитета ни, толкова по-здрави и силни сме ние. Yeah, and that's why in today's webinar we are going to discuss the same thing, that how you can boost your immunity naturally and make your immunity healthy and stronger, to be healthy and stronger eventually. И за това ще разискваме днес тази тема в уебинара, как да бъдем здрави и силни и как да подсилим имунитета си. Yeah, and so that you can easily fight against different health problems around you without any trouble. И да може лесно да се борите с всички болести и зарази, които са около вас. Yeah, and for that Ayurveda is the solution. И за това Аюрведа е решението. Yeah, because like I said in the beginning, like everybody is talking about the immunity. Както започнахме от сутринта да говорим, от началото, извинете, не от сутринта. Yeah. И важно е имунитет. Yeah, and everybody is like we all want to achieve, like we want to buy a car, we want to win money, we want to go somewhere for a trip. Знаете, че всички се стремим към някакъв вид благосъстояние, да спечелим пари, да си купим кола, да отидем на много желана почивка. Yeah, but when we want to achieve all this, we are forgetting something very important. Но когато се опитваме да постигнем това, понякога забравяме нещо много важно. Yeah, and to achieve all this, your health is very important. И за да постигнем това, нашето здраве е от изключително значение. Yeah, because you can imagine that even if you achieve all this and if you are not healthy, then there is no use of all this, like your wealth, your property, or the plans to go abroad. Представете си всички тези планове, които сте направили, да пътувате, да се наслаждавате на спечеленото от вас, а пък нямате здраве, как тогава бихте могли да се насладите? Yeah, and that's why it is said that health is your first wealth. И за това се казва, че здравото е първото ни богатство. Yeah, because if you are unhealthy again and again, whatever you have earned, your money and your time, you waste just for your treatment. Защото каквито и пари и благосостояние да сме спечелили, ако нямаме здраве,
то тогава времето ще се пропилява, времето и парите ще се пилеят за възстановяване на здравето. Yeah. So what can be the best option for this, like Ayurveda, yoga and meditation, to find the balanced path? И всъщност какво е важното и начина да се случи това? На нас ни учи Аюрведа да се занимаваме с йога и медитация, за да намерим балансиран начин на живота. Yeah, and that's why we are going to discuss today, like how we can use this Ayurveda, yoga and meditation to boost our immunity naturally. Затова днес ще дискутираме тази тема, как може да подсилим имунитета си натурално. Yeah, so as we discussed during my last presentation, that Ayurveda is a like around 5,000-year-old science from ancient India. Това сме го дискутирали и в нашия предишен уебинар, че Аюрведа е много древна наука, на повече от 5000 години. Which gives equal importance for your body, mind and spirit. Която дава равна значимост на тялото, ума и духа. Yeah, that means that your physical health and your psychological health, or I can say your physical immunity and psychological immunity, both are equally important according to Ayurveda. И според Аюрведа и психологическото и физическото здраве са еднакво важни, за да бъде един човек здрав. Yeah, so when we talk about immunity, we have to think about both this point, physical immunity and psychological immunity. И когато говорим за имунитет, ние трябва да разглеждаме и двата аспекта. Yeah. И физически и психологически имунитет. Yeah, and secondly, when we discussed last time that Ayurveda is more preventive science. И първо искам да подчертая, че Аюрведа е превентивна наука. Yeah, so that means that whatever techniques they have told us during in this Ayurveda text, those are all targeted to boost your natural immunity and to keep you safe. Така че всички съвети, които ни дава Аюрведа от хиляди години, са били всъщност как да подсилим имунитета си и как да подобрим здравето си, особено на здравия човек. Yeah. And believe it or not, that boosting your immunity is not just one day job. И вярвате или не, но подсилването на имунитета не е работа за един ден. Yeah, like you do something today and tomorrow your immunity is 100%. Като, например, да направите нещо днес и утре имунитета вие да е като нов. Yeah, for this I can give you an example. Like if you plant an apple tree. Ще ви дам един пример. Например, утре засаждате едно ябълково дърво. Yeah. So when you plant apple tree today, like tomorrow you cannot expect the apples from that tree. Така че ако засадите едно ябълково дърво, не може от утре да очаквате да берете плодовете му. Yeah. So for that you have to like regularly water the plant. You have to give the fertilizers. You have to take proper care of that plant. And then ultimately after some days, some years, you can expect the sweet fruits. Както се грижите за едно ябълково дърво, трябва да го поливате, трябва да му слагате тор, да се грижите за него и евентуално след много дни и дори години, тогава за първи път ще може да берете плодовете. Yeah. And the opposite way, if you don't take proper care, if you don't give proper water and other things, sunlight and etc., then you cannot expect the sweet fruits or good healthy fruits. И по обратния път, ако не се грижите, ако не полагате достатъчно грижи и необходимите грижи за това дърво, няма да берете плодовете му или поне няма да бъдат качествени. Yeah, and it is exactly the same with our immunity, that it is a long process. It's not just like one day you do something and tomorrow your immunity is the best. По същия начин е с човешкия имунитет. Ние трябва да се грижим много дълго и упорито за него, а не да очакваме днес да направим нещо и утре той да бъде рестартиран. Yeah, so that's why before going in detail about the immunity, I want to make clear to everyone that you understand that you have to be regular, whatever we're going to discuss today, to achieve the immunity. И първо искам да подчертая и се надявам да ме разберете правилно, че каквото и да правим, всичко трябва да бъде изпълнявано редовно и упорито. Yeah. Ден след ден. Yeah, because whenever you get any health problem, it is a signal given by the body that you are not taking care proper care of your body. Защото ако ни сполети някаква болест, това е сигнал на тялото, че ние не сме се грижили достатъчно добре за него. Yeah, that is your doshas are out of balance and you have to think over this, do something to make them balance and boost your immunity. Това означава, че дошите ни са в дисбаланс. Ние трябва да направим нещо, за да ги балансираме и по този начин да подсилим имунитета си. Yeah. So the first point is what is immunity? И първият въпрос и точка е какво е имунитет. Yeah. So like I told you in the beginning, it's your body natural defense mechanism. Както ви казах в началото,
Първото, това е защитния механизъм на тялото. Yeah. So in a simple way, I can tell you that we have white blood cells or soldiers in the body which are ready to fight against the enemy. Набързо да ви обясня за какво става въпрос. В тялото имаме бели кръвни телца, които са войниците, които са готови във всеки един момент да се борят с вирусите. Yeah. And so as strong the soldiers with the good weapons, okay, that good they will be fighting against the enemies. И колкото по-силни са тези войници, колкото по-добро е тяхното снаряжение и оръжие, толкова по-успешно и бързо ще се борят те с врага си. Yeah. So let's see what Ayurveda thinks about the low immunity. Нека сега да разгледаме какво Аюрведа възприема за за нисък имунитет. Yeah. So according to Ayurveda, your low digestive fire is the first and main reason for having the low immunity. Според Аюрведа, първата и основна причина за слаб имунитет, това е слабия храносмилателен огън. Yeah, which leads to something called as ama. И това е нещо, което води до така наречената ама. Yeah, that ama we'll discuss in the coming slide. Ама ще дискутираме в идния слайд. Yeah, and the second important reason is your wrong diet and the lifestyle. Следващата основна причина е погрешен начин на живот и диета. Yeah, and secondly, if you go in more deep, like Ayurveda has given the types of immunity also. И ако навлезем по-дълбоко в темата, Аюрведа ни дава доста по-подробно описание. Yeah, so like you can imagine, 5,000 years ago they have discussed so deep knowledge about the immunity also. Представете си преди 5000 години какво задълбочено познание са дискутирали тогава. Yeah, so first is like they have told like sahaja immunity or your like natural or congenital by birth immunity what you get. Първо се смята, че всеки човек има сахаджа имунитет или това е вроден или на натуралния имунитет, който ни е даден по рождение. Yeah, so that is something we can say like from your parents or like a body type or a prakriti. Това е нещо, което ни е дадено от родителите като тип тяло или като пракрути. Нещо, което имаме за даденост. Yeah, and that's why it is said in Ayurveda that whenever the couple wants to have a baby, they have to prepare themselves, they have to clean themselves to have a proper balance of the doshas and to have the good prakriti or immunity for the baby. Така че Аюрведа ни учи как преди зачеване на дете трябва родителите да се прочистят, да имат чисти помисли и позитивно мислене, за да заченат едно здраво и хубаво дете и да определят по този начин и неговото пракрути, неговия тип тяло. Yeah. The second type of immunity is like the kalaja, which depends upon the time and the season. Следващия имунитет е каладжа или това сме свързани с времето и сезона. Yeah, so like you can see that during some season your immunity is very good, but during some season that your immunity is down and you have different health problems. Може би сте забелязвали, че в някои сезони имунитета ви е слаб и тогава имате повече болести, в други сезони имунитетът е по-силен. Yeah. The third immunity is very important for us. That is your acquired immunity. Третия вид имунитет, който е много важен за нас, това е придобития имунитет. Yeah. Which you can, like I can say, gain from your proper diet, proper lifestyle, having a good exercise and other things. That the immunity what you can achieve. Всъщност това е имунитет, който може да се придобие чрез йога, чрез упражнения, чрез движение, чрез правилен начин на живот. Yeah, because first two types of immunity that we cannot change anything. They are already there with us. Only what is in our hand is the third immunity, that is acquired immunity. Така че първите два вида имунитет ние не можем да ги променим. Yeah. Така или не, че ние сме ги придобили по рождение, но може третия вид имунитет да влияе много. Yeah, and to boost that the third type of immunity, Ayurveda has given 3-step plan. И за да подсилим придобития имунитет, Аюрведа ни дава план в 3 стъпки. Yeah, that is first is your suitable diet or the best diet for your body. Първото, това е най-подходящата диета за вашето тяло. Yeah, regular exercise or a best lifestyle. Второто е редовни упражнения или възможно най-добрият начин на живот. Yeah, and the third one, that is something again unique, that is rejuvenation. И третото, което е нещо уникално, това е подмладяване. Yeah, so we are going to discuss all these 3 points today, step by step. Днес ще дискутираме тези 3 точки стъпка по стъпка. Okay, so the first is about your diet.
Първо е вашата диета. Okay, so what to do in the diet? Какво да правя с диетата? Yeah, so according to Ayurveda, like food is your first medicine and your kitchen is your first pharmacy. Според Аюрведа, храната е първото ни лекарство, а основната ни аптека е кухнята. Yeah, so whatever you have around you, we have to use it in a smart way that naturally help us to boost our immunity. Така че каквото имате около вас, трябва да го използвате по натурален начин, за да си подсилите имунитета. Yeah, so the first technique what is told in Ayurveda is fasting. Първата техника, на която ни учи Аюрведа, това са постите. Yeah, so you will be surprised that I'm not telling you to eat this or eat that. First, I am saying you to not to eat anything, to do fasting. И аз тук няма да ви казвам какво да ядете или да не ядете. Ще ви кажа да правите пости или да не ядете нищо. Yeah, because nowadays it is very important because most of us are overeating. В днешно време това е много важно, защото повечето хора сред нас се прехранват. Yeah, because in the past time, like maximum people were fighting to find the enough amount of food, but they were healthy. Защото в миналото повечето хора са се борили да си набавят необходимата храна, но тогава повечето от тях са били здрави. Yeah, but nowadays more number of people find more than enough food for their body and they eat overeat. And nowadays we have the most health problems. Но в днешно време повечето хора са презадоволени от към храна и се прехранват, така че в днешно време имаме обаче повече болни. Yeah, and that's why the first line of technique I want to suggest is do fasting. Защото първата линия на защита, която аз бих ви посъветвал да правите, е да постите. Yeah, so here I mean intermittent fasting. Това е като правите периодично гладуване. Yeah, so when you do this, like when you do fasting, like you give enough rest for your body. Когато правите периодично гладуване, вие давате почивка на тялото си. Yeah, because like when we are eating every day too much of quantity, we are giving too much of stress for our body organs, digestive system. Защото когато се прехранвате и давате на тялото си повече храна, по този начин натоварвате храносмилателната система, различни органи в тялото си. Yeah, and when you do fasting, that you give rest for these organs so that they can take and work more efficiently. И когато направите периодично постене, вие давате почивка на тези органи и на храносмилането си, които могат да се рестартират и да си свършат работата по-ефективно. Yeah, and that's why your low, like I said, low digestive fire is very important. И както ви казах малко по-рано, ниският храносмилателният огън е много важен. Yeah, because when we have the low digestive fire, low metabolism, like whatever food you eat is not properly digested. И ние казваме, че когато имаме слаб храносмилателен огън, каквато и храна да ядем, и най-здравословните продукти и ястия да са това, тя пак няма да бъде преработена правилно. Yeah, and that leads to something called as ama. И това води до нещо, което се нарича ама. Yeah, so ama, I hope you all know, but still I'll clear once again what is ama. Мисля, че всички вие знаете какво е ама, но въпреки това ще засегнем и ще ви обясня какво е. Yeah, so ama is something called as like toxins, I can say, like toxic morbid metabolic waste of your digestion process. Ама е токсичен метаболитен отпадък от тялото и в процесите, които произвеждат от него. Yeah, so for example, whenever we eat too much of quantity or at improper time or in an improper way, the food is not properly digested. Така че всичко, което поглъщаме като храна в по-голямо количество, в неправилното време или неправилен тип храна, тялото го превръща в ама. Не може да го храносмели правилно, не може да усвои неговите нутриенти и затова то се получава ама. Yeah, so this unprocessed or uncooked or I can say the raw things or undigested food, that is called as ama. Това е непроцесирана, нехраносмелена храна или сурова храна, която може да наречем ама. Yeah, which is sticky, which is heavy, or which blocks the channels and which decreases your immunity. Която е лепкава, която е тежка, която запушва каналите. Това е ама, което действа негативно на нашия имунитет. Yeah, and that's why when we discuss about immunity, the ama is very important, or your low digestive fire is very important, and we have to
try to improve the quality of your digestion. Така че когато говорим за слаб храносмилателен огън, първото, което трябва да се направи е да се подсили той. Yeah, because when your appetite is low, your body is giving you signal that body wants to take rest and body wants to take this time to digest what is undigested. Когато имаме слабо храносмилане, тогава това е сигнал от тялото, че той има нужда от почивка, има нужда да се рестартира и да усвои храната, която не му е необходима или да я изхвърли всъщност. Yeah, and that's why when you do fasting, like, okay, that time slowly you have to come to a liquid food, soups, and then to a natural food, like a normal food. Така че когато постим, първо трябва да минем през леки храни, супи и други много лесно смилаеми продукти и да се захранваме лека по лека. Yeah, because it is not just important what you eat, it is equally important how you digest what you eat. Защото не е важно само какво ядете, това да са здравословни продукти, но е важно и как се храните. Yeah, and to digest that food, it is very important to eat only when you are hungry. И за да храносмилате правилно храната, трябва да ядете само когато сте гладни. Yeah, because like I said, like if your previous food is not digested and if you overeat or again top of that, then everything is not going to be like processed and that turns to be ama, which decreases your immunity. Така че ако се храните в неправилното време с неправилните продукти, храната няма да бъде храносмиляна и усвоена правилно и съответно тялото ще я превърне в ама. Yeah, and the first rule, that's why, like whenever you are eating, you have to think, I am really hungry or not. И затова винаги трябва да се замислите и да си зададете въпроса преди да ядете, аз дали наистина съм гладен. Yeah, so when we discuss about the diet according to Ayurveda, not only about the healthy food, but the way you eat the food, the quantity of the food, the time when you eat the food, everything holds very much importance. Когато разглеждаме възприятието на Аюрведа, ние първо трябва да кажем, че трябва да се хранят да се храним с пресни продукти в правилното време, в правилното количество, иначе това ще доведе до лоши резултати. Yeah, and secondly, it is advised to drink warm water, hot water throughout the day, which helps you again to boost your digestive system and to decrease this ama in the body. Второто нещо, което ни съветва Аюрведа, е да пием топла вода, докато се храним, защото това подсилва храносмилателния огън и спомага за изхвърлянето на амата от организма. Yeah. So like I told you, this ama is something which is sticky. Както ви казах, ама е нещо лепкаво. So so when we drink hot water, this hot water helps to cleanse this sticky ama from the body. Когато пием топла вода, тази топла вода помага тази лепкава ама да се изхвърли от организма. Yeah, so how you use the hot water to wash the sticky or the greasy utensils? You use hot water, right? So the same way this hot water helps to clean this toxic ama from the body. Както използваме топла вода да измием съдовете си за хранене от мазни и лепкави неща и храни, постоянно може да почистим тялото си с топла вода. Yeah. So before we move in deeper about the diet, first let me make clear that we have to avoid the junk food. Преди да преминем към следващата тема и слайд, искам да ви кажа, че тук изобщо не може да се консумира junk food. Yeah, because we all know that this junk food is toxic for the body, and you cannot continue to eat this at the same time when you are trying to boost your immunity. И всички вие знаете, предполагам, че junk food е една много токсична храна и е несъвместима с добрата диета и с прочистването, което трябва да правим за да подсилим имунитета си. Yeah. And according to Ayurveda, it is said that you are what you eat. И Аюрведа ни казва, че ние сме това, което ядем. Yeah, so if you eat junk food, you will be like a junk. Така че ако ядете junk food, ще бъдете junk. Yeah, so if you hate yourself, if you want to punish yourself, you can eat this junk food. Ако мразите себе си или искате да се накажете, тогава може да ядете junk food. Yeah. The third tip I want to give is to have enough quantity of vitamin C in your diet. Втория съвет, който искам да ви дам, е да си набавите достатъчно витамин С във вашата диета. Yeah, before making conclusion, like let me make this clear, I don't mean that just go to the pharmacy and buy the vitamin C capsules.
Тук искам обаче да бъда ясен. Не като ви казвам, че трябва да си набавите витамин С, вие сега да отидете да притичате до аптеката и да си купите витамин С на таблетки. Yeah, where I mean that you should have this natural vitamin C from your citrus fruits or from the vegetables. Това, което имам предвид е, че трябва да си набавите витамин С от цитрусовите плодове, от зеленчуците. Yeah, and secondly, it is according to Ayurveda, it is recommended because this vitamin C is very important for our white blood cell, like I told you, which is like your the main reason for your immunity. И както ви казах, набавянето на витамин С е от изключително значение за подсилване на имунитета за човешкото тяло. Yeah, so this vitamin C naturally directly helps for your immune system to boost the immune system. Понеже витамин С той е директен стимулатор за имунитета и за да се подсили имунитета на човека. Yeah, and secondly, like in Ayurveda, it is said whenever you are preparing your food, it is very important to use these spices, like health boosting spices. Аюрведа ни учи, че когато приготвяме нашата храна, винаги трябва да готвим с подсилващи имунитета подправки. Yeah, like cumin or ginger or garlic. Като кимион, джинджифил, чесън. Yeah, they all are very important because first of all, they improve your digestive system, they improve your digestive fire, and automatically it helps you for a proper digestion of the food. Те са много полезни и много необходими, защото те подсилват храносмилането и храносмилателния огън. Това подобрява храносмилането и оттам автоматично се подобрява и имунитета. Yeah, so when you use this in a proper way, it helps you to have as less as ama in the body and naturally helps to improve your immunity. И когато спазвате тези стъпки и съвети, тогава в тялото ви ще има много по-малко ама или то ще може да се прочиства от само себе си. Actually, this garlic or black pepper, they are very important to absorb the nutritive part from the food. Също така подправките като черен пипер, куркума, те са много важни да бъдат абсорбирани нутриентите от храната. Yeah, and that's why it is important to use them along with the food. So they will help you to take out the nutritive part and to boost your immunity. Затова е много важно те да бъдат използвани, за да подсилват имунитета ви и да подобряват храносмилането. Yeah, and secondly, to use small quantity of the ghee along with your food because ghee acts like a catalyst. И затова Аюрведа ни съветва да използваме ги в готвенето и в ястията си, защото то действа като натурален катализатор. Yeah, so if you have noticed, like if you put some quantity of ghee or oil in the fire, it increases quantity of the fire, right? Защото може би сте забелязали, в горящ огън, ако добавите някакво масло, тогава огънът се разпалва. Yeah, the same way this ghee is useful for our body to improve your digestive fire. По същия начин гито се използва от нашето тяло в стомаха, за да подсили храносмилането, за да го запали. Yeah, so the very important this herb we have to use is garlic regularly in our body, in our diet. Също така е много важно да използвате чесън в диетата си. Okay, so next is the ginger. Следващата подправка е джинджифил. Which is again very important, which has the quality to improve your digestive fire, but also to go to the minute channels in the body. Неговата цел е да намали кафа в тялото, но също така to clean the channels? Yeah, to go to the minute channels of the body, like small parts of the body. Да стигне до най-малките и далечни частици на организма, да прочисти каналите му. Yeah, and that's why it has the different properties like anti-inflammatory or it helps to reduce the pain. Той има джинджифил има противовъзпалително свойство, облегчава болката. Yeah, and like it's hot in potency, but it's not that strong like garlic. Той е горещ по природа, но не е толкова силен и потентен като чесъна, например. Yeah, so it is advised like if you have a low digestion or if you don't feel proper appetite, it is advised to eat the small piece of ginger with a lemon or a salt, like half an hour before your food. За това се съветва, ако имате слабо храносмилане и слаб храносмилателен огън, се препоръчва да ядете парче малко джинджифил с лимон и сол половин час преди хранене. Yeah, so if you have a low digestion or if you don't feel proper hunger, you can try this technique. Definitely it will help you if you practice this regularly. Така че ако имате лошо храносмилане или проблеми с храносмилането, може да пробвате тази техника и да видите какъв резултат
до какъв положителен резултат ще доведе бързо. Yeah. Another the tip in the diet I would like to share is the golden milk. Друг съвет, който бих искал да споделя с вас, това е златното мляко. Yeah, which is again very popular in the Western countries with the different names like gold tonic, or I can say the turmeric latte. Това е много известно вече в западния свят като златен тоник или като жълто лате. Yeah. So this golden tonic or this turmeric milk is very popular. It's an ancient traditional drink of India. Това златно мляко е много популярно било в Древна Индия. Which we grew up drinking since our childhood to boost our immunity or to keep us healthy during the season of flu and other seasons. Което всички хора са консумирали още от най-ранна детска възраст, за да подсилват имунитета си. Mm-hmm. Before talking about the properties, let me tell you how we prepare this golden milk. Преди да говорим за неговите ползи, нека първо да видим как се приготвя това златно мляко. Yeah. So to prepare the perfect golden milk, like 1 glass of golden milk, we require around 100 ml of the fresh cow milk. За да приготвите тази полезна и питателна напитка, първо трябва да имате около 100 мл прясно краве мляко. Yeah. Then we have to boil that milk. След това трябва да го сварите. And then we have to turn off the flame. След това да го махнете от огъня. Yeah. To that we have to add half teaspoon of curcuma. И след това може да добавите половин чайна лъжичка куркума. Half teaspoon of ghee. Половин чайна лъжичка ги. And 1/4 teaspoon of black pepper. И една чайна лъжичка черен пипер. Yeah. So this is the perfect preparation of the golden milk. Това е перфектната форма за приготвяне на златно мляко. Yeah. And on the top just you can sprinkle the cinnamon powder. И ако желаете, може да поръстите с щипка канела. Yeah. So this is the perfect preparation of the golden tonic or the health tonic. Това е здравословното приготвяне на един здравословен тоник или здравословен златно мляко. Yeah. So as per your taste, you can add the sugar or honey. Според вкуса и нуждите на човека може да добавите малко захар или мляко. So only when you are adding honey, you have to be careful not to eat directly to the hot milk. Okay, when the milk is bit lukewarm, you can add the honey. И трябва да внимавате да не слагате мед на горещото мляко, трябва да го изчакате да стане хладко и тогава може да добавите меда. Yeah. So it is called as golden tonic because of its ingredients. И се нарича златен тоник заради неговите съставки. Yeah. So first, naturally very important content is curcuma. Първият и много важна съставка е куркумата. Yeah, like it is very important for our body, curcuma, because it is like the antiviral, antimicrobial properties. Куркумата е много важна съставка и много важна за човешкото тяло, защото има антивирусни свойства и антивирал, antimicrobial, antifungal, антимикробни и против гъбички. Yeah, so and naturally it helps you detoxify your body. И действа като натурален детокс на организма. Yeah, and that's why you can use like proper quantity of curcuma regularly in your diet with your vegetables, with your rice and everything, at the same time with this golden milk. Затова се съветва много често да се консумира куркума заедно с храненето с продуктите си. Yeah, the second important content is ghee, like I said, which is rich source of omega-3, 6 and 9. Втората много важна съставка, което искам да ви кажа, това е ги, която е богата на омега-3, 6 и 9 масни киселини. Yeah, so if you go in more deeper, this omega-3, 6 and 9 are very important components for our immune system, to boost our immune system. И ако навлезнете по-дълбоко в темата, ще разберете, че омега-3, 6 и 9 са изключително важни масни киселини за имунитета и за тялото ни. Yeah, so that's why instead of going to the pharmacy to buy the ready-made pills, if you use regularly this ghee in your diet, automatically you give the omega-3, 6, 9 to your body. И вместо да ходите до аптеката да си купувате готова формула във формата на капсули, по-добре си го набавете натурално чрез ги. Yeah, again this curcuma and this ghee, they are antioxidants, so again they are very useful for the immune system. Също така куркумата и гито имат много силен антиоксидантен ефект, така че те отново действат
косвено в този случай към имунитета. Yeah. Then the black pepper, which is important, which helps to absorb the curcumin from the curcuma, from the golden milk. След това друга много важна съставка е черния пипер, която помага за абсорбирането на куркумина от куркумата. Yeah. And the cinnamon on the top, it acts as a tissue repair. So it can help you for the building of your immune system. А канелата, която се посипва отгоре, тя действа за възстановяване на тъканите, така че тя отново и тя подсилва имунитета. Yeah, and not only on your physical health, but it is also equally important for your psychological health, this golden tonic. И този golden tonic има значение не само за вашето физическо здраве, но и за психологическото такова. Yeah, and because of all these benefits, this is a perfect combination. That's why it is called as a golden tonic. И всички тези ползи, които изброихме, поради тази причина той се нарича наистина златен тоник. Yeah, which you can drink regularly in the morning or in the evening, 1 cup of this, which can be a good substitute for your morning tea or a coffee also. Така че това е една много подходяща напитка, която може да се консумира и сутрин и вечер и е особено подходяща да замени вашето сутрешно кафе или чай. Yeah, and not only to boost your immunity, but there are n number of benefits of this golden milk. И не просто да подсилите имунитета, но тази напитка има много други ползи. Yeah, like it is good for your joints, it is good for your bones, it acts as a natural liver tonic. Добра е за костите, добра е за... Извинете. Yeah. It's good for the bones. It is good for the joints, it is natural liver tonic. За ставите и също така е натурален тонизатор за черния дроб. It helps to detoxify your blood. It also help you to improve your blood circulation. Помага за детокса на кръвта, подобрява кръвообращението. In a psychological way, it helps you to reduce the stress, again your sleep quality. На психологическо ниво помага за редуциране на стреса, да подобрите съня си. So there are n number of benefits of this golden milk. Има много наброй ползи това златно мляко. Okay, yeah. So next is the herbal tea. Следващия съвет, който ще ви дам, това е билков чай. Yeah, so I think you all know this and it is very popular here in Bulgaria to have the herbal tea. В България знаем много добре колко е популярен билковия чай. Yeah, so only I have to talk about the CCFT here actually. Само че тук искам да ви кажа и да говорим за CCFT. Yeah, because it is very interesting story actually here. Защото тук има много интересна история. Yeah, so when I was new here in Bulgaria, one of my Bulgarian friend told me that I drink the CCFT regularly to boost my immunity. Един от моите приятели тук в България ми каза веднъж, че аз пия CCFT много често, за да подобрявам имунитета си. Yeah, so I was very curious, what is this CCFT that I don't know? И аз исках да разбера какво е толкова интересно за CCFT, което аз не знам. Yeah, when I asked him in detail, he said it's cumin, coriander and fennel tea. И като го попитах какво е това, той ми каза, че това е кимион, кориандър и фенел или резене. Then I said, oh my God, it's like very common recipe or a drink we used to drink in India. И аз тогава се очудих много, защото това е чай, който ние пием много, много често, за да подсилваме имунитета си в Индия. Yeah, then I started understanding the way of marketing. Just give a good brand name and then it is easy to make it popular. И тогава разбрах каква е силата на маркетинга, по който може да се сложи един етикет или едно привлекателно име, за да бъде направен популярен един много достъпен чай. Yeah. So let me tell you how to prepare this CCFT. Нека сега да видим как се приготвя CCFT. Where you have to take 1 part of cumin, 2 part of coriander and 1 part of fennel. Взимате 1 част кимион, 2 части кориандър и 1 част резене. And add this to around 250 ml of water. Около 250 мл вода. Yeah, and you can boil it for 5 to 10 minutes. И го варите от 5 до 10 минути. Yeah, and then you can filter it. След това може да го филтрирате. Само да сложа една скоба. Тук говорим за семена от резене. Yeah, and your CCFT is ready. И по този начин CCF чай е готов. This is very like a digestive boosting tea, I can say. Който е чай, който много добре подсилва храносмилането.
Because this cumin is very important ingredient here, because cumin, that means jirak in Ayurveda. Защото кимиона е много важна съставка, много важна подправка, която е отговорна за чирак в Аюрведа. That cumin, that jirak, that means something which is responsible for digestion or to improve the digestion. В Аюрведа джирак е нещо, което подобрява или подсилва имунитета. Yeah, and that's why if you see the Indian cuisines or the Ayurvedic cuisines, we naturally use cumin in every or most of the dishes. Затова много често ще го срещате кимиона в аюрведичните ястия, в различни типове ястия. Yeah. Постоянно го има в храната. So again, this CCFT can be a best solution or a best substitute for your tea or a coffee, and good immune booster recipe for you and for your kids and your family. Този CCF чай може да бъде много добър заместител на кафето или на чайови за цялото семейство, така че не се колебайте да го пиете. Okay, so we discussed about the diet. Now let's move to the lifestyle. Дискутирахме до тук за диетата, нека сега да разгледаме начина на живот. Yeah. The first tip I want to share is the self-abhyanga. Първото нещо, което искам да ви покажа, това е самомасаж абянга. Yeah, so that for this technique I call it as the best like self-love care technique. И това аз го наричам една техника за да се грижим много добре сами за себе си. Yeah, where you use the commonly available oil like sesame oil, coconut oil or olive oil, just make it bit warm. Където може да използвате сусамово олио, кокосово олио или зехтин, да го затоплите леко до хладка температура. Yeah, apply properly to your body. Нанесете го внимателно върху тялото си. Yeah, so you can start massaging from your head and then you can slowly massage your arms and go to your toes. Започвайки от челото си, после надолу, лице, рамене, по пръстите, по китките и надолу по тялото. Yeah, and don't be in a hurry to remove this oil from your body. Keep this oil like from around 15 to 20 minutes or half an hour on your body. И не бързайте да го махате това олио, постарайте се да го задържите върху тялото си. Yeah, so to keep this oil on the body to do its magic. Оставете го за известно време върху тялото си да свърши своята магия. Yeah, because this helps to balance the vata dosha mainly. Защото то помага да се балансира вата доша основно. Yeah, which is said to be the mainly important dosha out of these three, vata, pitta and the kapha dosha. За която се казва, че е вероятно най-важната от трите доши, вата, пита и кафа. Вата доша. And then you can take like after 20 to 30 minutes you can take hot shower. И след около 20-30 минути може да вземете един топъл душ. Yeah, so it is very important, very beneficial technique if you practice this regularly. Това е една много важна техника и също така е много важно да го практикувате редовно. Yeah, first of all, because it is very deeply relaxing, you are in contact with yourself, you feel yourself. Първо, защото е много дълбоко релаксиращ и вие сте в един много добър контакт с себе си. Secondly, it helps you to boost your or to improve your blood circulation, your lymph circulation. А второто е подобрява кръвообращението и лимфопотока. Yeah, so naturally when it improves your blood and lymph circulation, it improves your immunity. Така че когато се подобрява кръвообращението, се подобрява имунитета автоматично. Like I said, at the same time it is good for your vata. So if you have any stiffness, any pain or any problem with the joints, for that also it is very useful. И както ви казах, тя балансира вата доша тази техника. Така че ако имате някаква скованост или болка в ставите, в мускулите, също така ще ви помогне много. Yeah, not only this, it is also good for your skin. It is good to improve your sleep quality. It is very good to improve your digestive system. А много е подходяща също за подобряване на качеството и хидратирането на кожата ви. Yeah, so that's why this Abhyanga is the first lifestyle technique that is very good to boost your immunity. Затова абянга е една от най-добрите техники за подобряване на имунитета. Yeah. The next is Nasya. Следващата е Nasya. Yeah, that is putting the oil drops or medicated oil drops into your nostrils, like 2 to 4 drops in your nostrils. Това е поставяне на билково лечебно олио в носа от 2 до 4 капки във всяка ноздра. Yeah, again very simple but very effective technique. Много проста, но много ефективна техника. Yeah, especially during this COVID period, it can be preventive as well as curative technique.
Това е много подходяща техника точно по времето на COVID-пандемията, защото тя действа и превентивно, също така действа и възстановяващо при хора прекарали COVID. Yeah, so when you want to do it, you just lie down on a bed. Когато искате да го правите, просто легнете на легло, без възглавница. Yeah, just tilt your face like this, nose is facing to the ceiling. Наклонете си главата назад, така че да виждате тавана. You can gently massage your face with a little bit of 2-3 drops of oils. Внимателно масажирайте лицето си с малко масло. Yeah, and then you can put 2 drops of the any oil like sesame oil, coconut oil, or even the ghee is good for this. И след това може да сложите по 1-2 капки във всяка ноздра от масло, различно масло. Може да е сусамово, може да е кокосово, може да е ги. Гито също е много подходящо. Yeah, just put 2 drops and then you can sniff it like this. Сложете по 2 капки във всяка ноздра, след това смръкнете леко. Yeah, and just be in that position for 2 minutes. Стойте в тази позиция около 2 минути. Yeah, and then you are done with this Nasya technique. И след това сте готови с Nasya техниката. Yeah, in case if you feel something coming to your throat, after 2 minutes you can just spit it out and rinse with the hot water. След това, ако нещо се е стекло в гърлото ви, може спокойно да го изплюете и да си промиете устата и гърлото с топла вода. Yeah, so this is very important technique because nose is the doorway for different viruses, bacteria which can enter our body through breathing. Това е много важна техника, защото през носа могат да проникнат много вируси и бактерии чрез дишането. Yeah, so this Nasya technique acts as a natural defense system to protect yourself from different health problems, especially the sinusitis, the allergies. Затова тази техника Nasya е много подходяща и с превентивно действие за всякакви заболявания, които влизат през носа или алергии. Yeah, and secondly, your nose is said to be the doorway for your brain. Освен това се смята, че носа е входната врата към нашия мозък. Yeah, so if you practice it regularly, it works on your brain and helps to recharge your each and every brain cells to improve your immunity naturally. Така че ако го практикувате често, това действа подмладяващо и релаксиращо на ума. Yeah. So along with that, if you take the steam, like with the hot water with few pieces of camphor of the eucalyptus oil, again it is helping you to clear the sinus problems. Също така може да направите инхалация с щипка или 2 камфор или евкалиптово масло. Yeah. So it helps you to clear these sinuses. Това помага да се прочистят синусите. Yeah. So as you see in the picture on the right side, like you can see the red sinuses which are filled with the mucus. Както може да видите на снимката отдясно, десните синуси всъщност са пълни с слуз. Yeah, which is the main reason to feel the heaviness of the head or the sinusitis, running nose, all these problems. Който слуз е основната причина да изпитвате тежест в главата, в областта на синусите, на чаш нос, да имате крема. Yeah, and when you practice this Nasya along with the steam, it helps to make this channel clear, like you can see on the right side with the green color. И когато практикувате Nasya с парната баня редовно, това помага да прочистите синусите си, както на лявата снимка. Yeah, so it helps you to have a proper breathing, to have more and more oxygen and to clear the sinuses for the better immunity again. Това помага да навлезе повече кислород в белите дробове, да прочисти синусите и съответно да подобри имунитета. Okay, yeah. So like we discussed about the lifestyle like Abhyanga and the Nasya technique. До тук разглеждахме масажа Абхянга, както и Nasya техниката. I hope you are getting me that I am not like going fast. Надявам се, че не съм твърде бърз, че не вървим твърде бързо. Yeah, so far we have discussed about what is immunity and how Ayurveda is important to boost your natural immunity. В началото разискахме какво е имунитет и как може да използваме Ayurveda като природен и натурален подобрител на имунитета. Yeah, so first we discuss about the healthy diet, where we discuss about the different diet tips. Първо разглеждахме здравословната диета и някои здравословни съвети, които може да практикувате. And now we are discussing about the lifestyle, where how you can boost your acquired immunity, the third type of immunity we discussed before. Сега дискутираме
начина на живот, чрез който може да стимулирате третия тип имунитет, който споменахме. Yeah. So the third tip I want to share, that is oil pulling. Третия съвет, който искам да споделя с вас, това е жабуркането с олио. Yeah. So again, very traditional technique explained in Ayurveda, mainly for your oral hygiene, but also for your overall immunity. Това е една също много традиционна техника в Аюрведа. Тя е it's good for what? Oral hygiene as well as for your overall immunity. Тя е добра както за оралната хигиена, така и за оралния имунитет. Yeah. So in this technique, again, like you take like 1 or 2 spoons of the oil, commonly available oil, like olive oil, sesame oil. Така че в тази техника взимате около 1-2 супени лъжици олио. Може да е сусаново, може да е кокосово, може да е зехтин. Yeah. Then you put this oil in your mouth and you hold it for a particular time. След това го слагате в устната кухина и го задържате за известно време. Yeah. So like you hold it until you feel your mouth is full and you cannot hold it for more time. Трябва да го задържите, докато устата ви е пълна и вече имате усещане, че не може да издържите повече. Yeah, because this oil start mixing with the saliva. Защото това олио започва да се съединява с with what? Saliva. Okay. Saliva, you don't know? We have the saliva in the mouth. No, I don't know. Like liquid, what we have the saliva. С слюнката. Yeah, okay. Yeah. So this oil mixed with this saliva and then like you feel your mouth is full and then you can spit it. И когато вече изпитвате усещането, че устата ви е пълна, тогава вече може да го изплюете. Yeah. So again, it is very important, like because your mouth is like your first line of defense against different health problems, especially against this tonsils or cough and cold problem. Устата също може да се каже, че на първата линия на защита заради сливиците, заради болестите, които могат да проникнат през устата. Yeah, so this technique you can practice regularly after brushing your teeth in the morning. И тази техника може да практикувате редовно всяка сутрин, както си миете зъбите. And then you can rinse your mouth, you can spit it out and then you can rinse your mouth with the hot water. След това може да изпиете това олио, да си прочистите устата с топла вода и отново да изплюете. Yeah. Another technique is like you can move that oil into your in your mouth into your interdental spaces. Другата техника за жабуркане с олио е по този начин, както виждате на снимката, да си движите течността олиото вътре в устата, да жабуркате. You can practice either of this one because both are equally beneficial. Може да практикувате един от двата способа, защото и двата са много. Oral hygiene, it helps you to improve the strength your gums to give to avoid the bad breath from your mouth. Оралната хигиена подобрява здравето на зъбите и на венците, също така предпазва от лош дъх. Yeah, it also helps to clean the toxins from your oral cavity. Също така помага за премахването на токсините от кухината на устата. Natural whitening technique for your teeth. Това е натурална техника за избягване на зъбите. But at the same time, it also helps to protect the entry of these different viruses or bacteria into your guts. Също така подобрява, т.е. предпазва от навлизането на различни вируси и бактерии в устата. Yeah, so naturally it helps you from avoiding this infection into your guts and improve your digestion and improve your immunity. Така че основно подобрява имунитета чрез тази техника за прочистване на устната кухина. Yeah, so this is about the oil pulling. Again, very simple but very effective technique. Това беше за жабуркането с олио. Много проста, но много ефективна техника. Yeah. The next is the gargara or the jabur-kamse. Следващата е гаргара. That is, it's with the hot water with like 1 teaspoon of salt and pinch of curcuma. Това се прави с топла вода, с лъжичка сол и с щипка куркума. Yeah, so we have to do gargara with this, which is again soothing and clearing this, especially your throat channel, and clear this infection or the infection from your throat. Гаргарата се прави заради гърлото, да се прочисти гърлото, да се предпазим от
да се помогне, когато то е възпалено и да се прочисти от слуз. Yeah. So again, very effective technique you can use when you have the like swelling of your tonsils and you have the pain in your tonsils. Това е много ефективна техника, когато имате възпалени сливици или болки в сливиците. Yeah. So like I told you about the benefits of curcuma. Казах ви, до тук разгледахме ползите на куркумата. Yeah, so and because of that antiviral, antimicrobial properties, it is very effective with the infection in your throat. И понеже тя има антивирусно и антибактериално действие, тя е много подходяща за прочистване на гърлото. Yeah, so like this Donald Duck, you have to do this gargling with this hot water. И както виждате, Доналд Дък както прави тази гаргара с топла вода. Yeah, okay. So next, let's move to the next technique. Нека да преминем към следващата техника. Yeah, that is regular exercise. Това са редовните упражнения. Yeah, so I am giving the stress on the word regular. Тук подчертавам върху думата редовни. Yeah, because when I started my presentation, I told you, boosting your immunity is not one day job. И както започнахме в началото и ви казах, че подсилването на имунитета не е работа за един ден. Yeah, so that's why just having your fitness or any exercise once a week or twice in a 15 days, it is not going to help you to boost your immunity. Защото ако ходите на фитнес или спортувате веднъж на седмици или веднъж на 2 седмици, това няма по никакъв начин да подобри имунитета ви. Yeah, so you can do any kind of fitness, like what you like yoga, swimming, going to the gym. Може да правите всякакъв тип от упражнения, които ви харесват. Йога, да плувате, да ходите на фитнес. But do it regularly and don't be lazy like this cat. Но го правете редовно, не бъдете мързеливи като тази котка. Yeah, because practicing regularly this exercise will help you to improve your blood circulation, lymph circulation, to have more and more oxygen supply for your each cells of your body. Защото практикуването на редовни упражнения води до подобрено кръвообращението, което доставя повече кислород до всяка клетка на вашето тяло. Which is ultimately very important to boost your immunity. Което в края си е много важно за подобряване на имунитета. Yeah, and nowadays most of us are getting a lot of health problem because of this laziness. И в днешно време много от нас имат здравословни проблеми заради тази ленивост. Yeah, that's why there is a new type of diseases, lifestyle disorders like obesity or cholesterol, and they come because of your wrong diet and this lack of exercise. Затова в днешно време ни преследват много болести, като наднормено тегло, като висок холестерол, като диабет. Yeah, so when we are talking about the exercise or this thing, the yoga is very important. Когато говорим за упражненията, не може да пропуснем и йога, като йогата е много важна. Yeah, let me make this clear that yoga is not a substitute for your fitness or your other exercise. Нека само да ви кажа, че йогата не е заместител на вашия обичаен фитнес или физически упражнения, които практикувате. Yeah, because yoga works on your physical body as well as on your psychological body. Защото йогата работи както на физическото, така и на психическото тяло. Yeah, which helps to make your mind calm, relax. Която успокоява ума. Yeah, and also he'll help you to improve your positive mood in your body. Помага за позитивното настроение. And also helps you to remove the unwanted toxins from the body. So naturally helps you to boost your immunity. Спомага за отделянето на вредни токсини от тялото и по този начин подобрява имунитета. Yeah. So here I have suggested few yoga asanas, for example. Тук бих искал да ви препоръчам няколко йога асани, например. Yeah. So if you look closely, most of them works on your the lungs, where you are increasing the lung capacity for breathing. Както виждате, повечето от тези пози работят върху белите дробове и върху увеличението на техния капацитет. Yeah, so where you breathe more and more oxygen and you give this oxygen to each and every cells of your body to improve your immunity. Колкото повече се подобрява дишането ви и поглъщате повече кислород, толкова повече кислород се доставя на всяка клетка в тялото. Yeah. So practice yoga regularly, if not any other exercise, but regularity is very important. Практикувайте йога редовно, но също така всякакъв тип упражнения трябва да се практикуват редовно. Yeah. So another technique for your mind exercise, that is meditation. Друга много важна техника за ума, това е медитацията.
Yeah, because like first I told you, your physical immunity and your psychological immunity is equally important according to Ayurveda. Защото, както казахме в началото, и психологическото здраве, и физическото здраве са много важни и се смятат за... Yeah, and if I say according to Ayurveda, nowadays it is more important because most of us are like physically fit, but psychologically most of us are disturbed. И в днешно време медитацията е от изключително значение, защото ние гледаме здрави физически, но обичайно умът ни е много разстроен и дисбалансиран. Yeah, so when we do the consultation, when I ask about the stress, like very easily they say, who don't have stress? Nowadays it is very common to have stress. И когато консултираме пациенти при нас, винаги ги питам какъв стрес имат и те всички отговарят, че да, им подложени са на доста голямо количество стрес. Yeah, and that's why to boost your psychological immunity, this meditation is very important because you cannot avoid this stress. But what you can do to boost your psychological immunity to cope up with this stress around you? За да подобрим нашата психика, естествено, ние не може да избегнем стреса, защото той е навсякъде около нас, но трябва да се научим как да го контролираме и как да се освобождаваме от него. Yeah, because I can say the meditation is like the medicine for your mind. И това, което искам да кажа, че медитацията е лекарството на вашия ум. Yeah. The another technique which again works on your physical and psychological level, that is pranayama. Друга много важна техника за подобряване на имунитет и на вашето здраве, това е пранаям. Yeah, that is prana, that means life, and ayam, that is lengthening. Прана означава живот, а аям означава удължаване. Yeah, so that is alternate nostril breathing. Това е алтернативна техника за дишане през ноздрите. Yeah, so again, very important technique which will again help you to have more and more oxygen and to activate or to have more and more prana in your body. Също много известна и полезна техника, която подобрява приема на кислород в тялото и съответно подобрява имунитета. Yeah, because like I said, your psychological immunity is very important, and when you remove unwanted junk file from your mind, then it is very important for your body to boost your psychological immunity. Така че както е важно да се освобождаваме от стреса, за да подобряваме имунитета си, по този начин трябва да използваме и тези техники за подобрение на имунитета. Yeah, because nowadays we have the common habit to carry the unwanted junk file, unwanted stress or burden or your psychological mind. Защото в днешно време имаме тази склонност да акумулираме много негативни мисли и много стрес в главата си с джънк файлове. Yeah, because and at the end of the day we feel really exhausted and we don't have any energy because of this overload. И в края на деня наистина се чувстваме изтощени и нямаме способност повече да асимилираме нищо повече. Yeah, and that's why it is very important to clear this from time to time this unwanted file to freshen up your mind. Затова е много важно от време на време да се прочистваме от тези нежелани файлове, за да освободим ума си. And enjoy life like this. И да се наслаждаваме на живота по този начин. Yeah. So this is how you can enjoy if you remove your unwanted junk files and the stress from your body. Това е как може да се наслаждавате на живота, когато се освободите от ненужния стрес. Yeah, because according to Ayurveda, your physical body and your psychological body, they are connected. So this lot of stress automatically impacts on your physical body and it creates many health problems, especially the autoimmune health problems. Защото според Аюрведа психическото и физическото здраве са неразривно свързани и когато има проблеми с стреса, те могат да доведат до автоимунни заболявания. Yeah. And when we are talking about the lifestyle, it is impossible to avoid to discuss about the sleep. И когато говорим за начина на живот, естествено не може да пропуснем да засегнем темата за съня. Yeah, because as food is like an energy for your physical body, the same way the sleep is like a food for your mind. Защото както храната ни дава нутриенти за физическото тяло, по същия начин сънят е храна за ума. Yeah, so like how you recharge your laptop, how you recharge your mobile, the same way, if you want to recharge yourself to be effective for tomorrow, then the sleep is very important. Както зареждате телефона си или мобилния си компютър, по същия начин зареждаме ума си с съня. Yeah, and because
like we sleep around 33% of our life. И, например, ние спим около 33% от живота си. Yeah, and that's why it should be quality sleep. И за това трябва да имате предвид, че това трябва да е качествен сън. Yeah, and that's why it is very important to have the regular sleep at proper time. И за това е много важно да имате редовен сън в правилното време. Yeah, which helps you to calm your mind to have a proper balance at your psychological level. Което помага на ума да балансира емоциите. Like I said, it's good for mind. Както ви казах, това е храна за ума. Then also it helps you to improve your memory. Също така помага да се подобри паметта. And naturally it brings the energy and happiness. И също така води до повишена енергия и щастие. Yeah, that's why I like this thought very much, that sleep is an investment you want to be effective for tomorrow. Затова аз много харесвам тази мисъл, че сънят е инвестиция в здравето, което искаме утре. Yeah. So we discuss about the diet, we discuss about the life, lifestyle. Сънят е инвестицията в енергията, която искаме утре, за да бъдем ефективни. Първо дискутирахме, we discussed about the diet and the lifestyle. Първо за храната, след това за начина на живот. Okay, the third point, like if you remember about the rejuvenation, I told you. Третото е за подмладяване, малко по-рано. Yeah. So there are different techniques again, like told in Ayurveda, which can help you to be rejuvenated, like the different therapies they have told, or the detoxifying therapies. Има различни способи и съвети, на които ни учи Ayurveda, как да се подмладим чрез детокс на тялото. Because like how you service your car from time to time to be more effective, the same way you have to service your body. Защото както сервизирате колата си от време на време, за да бъде ефективна, по същия начин трябва да сервизираме и нашето тяло. And that is a rejuvenation according to Ayurveda. That is to improve the more and more I can say immunity and to be healthy naturally. И това е начина как да поддържаме тялото си, да го сервизираме, и бих казал, това е начина как да се поддържаме жизнени и с добър имунитет. Yeah, and when you do all these techniques regularly, then only we can say that you can boost your immunity. И когато правите тези техники редовно и постоянно, само тогава ще имате добър резултат. Yeah, because medicines can help you in cough, cold or different health problems. Only time can cure you. Защото лекарствата могат да ви помогнат при някои настинки, но само времето ще ви излекува. Yeah, okay. And to be like more in detail about the herbs, like a herbal support, the amla is very important. И също така да ви дам някои практични съвети, кое може да бъде много ефективно. Това, например, е амлата, която може да бъде много силен имуномодулатор. Yeah, because which is said to be the strong immunomodulator. Защото тя е известна отдавна като много силен имуномодулатор. That is good to boost your natural immunity. Тя е много подходяща за подсилване на натуралния имунитет. Yeah. So along with that, as a herbal support, there are different supplements we have. Заедно с нея може да се използват различни билкови хранителни добавки, които имаме. Yeah, which naturally again help you to boost your immunity, to throw out the toxins from the body. Които също така стимулират имунитета и спомагат за изхвърлянето на токсините от организма. Yeah, so they are in the form of capsules, they are in the form of like liquids, or in the form of tea. Те са във формата на капсули, във формата на течности или във формата на чай. Yeah, even there is a chawanprash that is called as which is like a leakable paste, which is good like a immunomodulator again. И имаме във формата на паста чава на прасам, която е много добра за подсилване на имунитета и отново много добър имуномодулатор. Which is very important for we all can consume, even the parents, kids, everybody in the family. Може да се консумира от всички в семейството, родителите, възрастните, децата. Yeah, because it contains different herbs which are which helps to improve your immunity. Която съдържа много различни билки, които подобряват много добре имунитета. Yeah. So whatever techniques I told you, if you practice even 70-80% of that, definitely it will help you to boost your immunity.
И всички съвети, които ви давам днес, и ако вие успявате да ги следвате на 70-80%, ще имате много добър имунитет. Yeah. If you don't, naturally the family looks like this. Ако нямате добър имунитет, вашето семейство ще изглежда по този начин. Yeah, but if you practice this regularly, then the family will be like happy family like this. Но ако практикувате редовно, вашето семейство ще бъде щастливо като това. Yeah, and it is equally important to be positive. И също така е много важно да бъдете позитивни през цялото време. Yeah, because your cells react to each and every reaction of your mind. Защото нашите клетки реагират на всяка реакция на ума. Yeah, and that's why if you are negative most of the time, then naturally it brings down your immunity. Така че ако вие сте негативни през повечето време, това определено ще понижи имунитета ви. Yeah, and that's why in short, to be healthy living or to have the best immunity. Затова накратко бъдете щастливи, за да имате силен имунитет. Next slide. Yeah, it is very important to have a healthy diet, healthy lifestyle and positive mood. Много е важно да имате здравословна диета, здравословен начин на живот, позитивно мислене, за да бъдете винаги здрави. Yeah, so with this thought, I conclude my presentation. Thank you so much. С тази мисъл бих искал да завърша моята презентация и да ви благодаря много. So I hope I gave you different angle, different perspective to think about the immunity. Надявам се, че ви дадох информация от различна перспектива, от различен ъгъл, за да разгледате вашия имунитет. And I hope you will use this technique to boost your immunity for yourself and your family members. И надявам се, че ще използвате тези техники да подсилите имунитета си на вас и на вашето семейство. Okay, so thank you so much once again for patient listening. And now we are open for question answers. Благодаря ви много отново за търпеливото слушане и сега сме отворени за сесията въпроси и отговори. Yeah, so if you have any questions, you can ask now. Сега може да ни зададете въпросите си, ако имате такива. So maybe in the beginning, it can be like too much of the things, but you can again and again watch this webinar. We will send you the link. It will be freely available on the YouTube. Може би ще имате повече въпроси. Ние този вебинар ще го качим на страничката ни в YouTube. Ще може да го гледате пак и пак. There's a question, actually it's not a question, it's a saying from Violeta Желева. Dentists do not recommend this technique. It can lead to loosening teeth in case you have sensitive gums. I think this is oil pulling. This is in connection with oil pulling. I am an Ayurveda consultant, so I can comment according to Ayurveda. According to Ayurveda, it helps to strengthen the gums. So. Не мога да коментирам какво твърдат заболекарите, мога да коментирам Аюрведа, защото съм Аюрведа консултант и лекар и според Аюрведа това е препоръчителна техника. Yeah. There's a question from Daniela. What time and how many times per day it's recommended to do the gargling with the warm water, salt and curcuma? No, it's like if you're healthy, if you don't have any health like tonsils or health problem, you can do it once a day, like in the morning, like after the oil pulling, you can do it. Ако сте здрави и нямате проблем с ливиците, гаргарата с топла вода, сол и куркума е препоръчително се прави веднъж на ден, след като си направите жабуркането с олио. Yeah. If you have the tonsils pain or if you have a cough congestion, okay, then you can do it like 3 to 4 times a day. Ако имате задръстване в синусите или ако имате болки в сливиците, тогава може да го правите 3-4 пъти на ден. Question from, don't know from who. How many times per week is recommended to make the Nasya technique? No, that's what I said. Regularity is very important. So whatever technique I said, like Abhyanga or Nasya, it's as good as you practice. So every day is the best thing I can say.
Още в началото ви казах, че тези съвети, които давам, трябва да се практикуват регулярно, редовно, т.е. всеки ден. Това е отговора. Yeah. So if not possible, then at least 4 times, 5 times. Ако не е възможно всеки ден, трябва поне 3-4 пъти седмично да го правите. Yeah. Въпрос от Галина Талева. There is a question about the Nasiya oil. Maybe I can answer. Yeah. Билковото олио за носа, трябва ли да използваме билки и какви? Два са вариантите. Или да използвате олията, които доктор Сид ви каза преди малко, или да си правите Nasiya с олиото Untitled. Това е специално билково олио, което се приготвя и произвежда в Индия, което съдържа много билки, примерно съдържа 50 билки в себе си. И по принцип Nasiya се прави и ние в нашата клиника го правим с това олио. Също така имаме наличности от него, може да го продаваме. Който от вас се интересува, може да се свържи с нас и да си го поръча. Question from Зорница. In case of somebody who doesn't consume fresh cow milk, what we can substitute it with to prepare the golden milk? Yeah, again, most expected question. Да, този въпрос го очаквах. Yeah. So I cannot substitute with anything. If you are not consuming the fresh milk, then maybe you can go for nut milk. But I cannot say it's a substitute. Не мога да кажа, че то може да се замени с нещо друго, защото са тотално различни като качества и като съставки. Но ако не консумирате прясно мляко, може да го замените с някакво ядково мляко. Yeah, because according to Ayurveda, the fresh cow milk, okay, it is very important, very beneficial for our body. Защото според Аюрведа прясното краве мляко е много хранително и много полезно за нас. Yeah. But nowadays, because of the chemicals they use or the steroids they use for the cows and everything, maybe the quality of the milk changes. So in that case, if you are not preferable with the cow milk or fresh milk, you can go for nut milk. За съжаление, в днешно време млякото и кравите се третират много с различни химикали, с кортикостероиди, така че може би млякото е загубило някои от полезните си свойства, но ако не може да си намерите наистина качествено фермерско мляко, може да използвате ядково мляко. Mm-hmm. There's a question from Mariana. Thank you very much for the wonderful lecture. I have a question. I am Vata type. I have a problem with the intestines, and when I consume ginger, black pepper, and curcuma, I like them so much. I was preparing curcuma with honey. Maybe that's the problem. Аз не разбирам тук какъв е проблема. Има проблем. There is a problem with intestines, but she doesn't say specifically what is the problem. No, you can ask her to she is welcome for the consultation, and we can take detailed history and to try to help her. Ами специално в случая на Мариана не може да отговорим веднага еднозначно, но по-скоро бихме ви препоръчали да дойдете на консултация при нас, за да свалим детайлната ви история и тогава вече да ви дадем конкретни съвети, които се отнасят за вас. They can even take the benefits of the summer offer what we have now. И може да се възползвате от лятната оферта, която имаме в момента. Може би сте видяли да се върти като реклама. От всички, ако комбинирате консултация при доктор Сид, терапии при наши индийски терапевти и хранителните билкови добавки, които ние продаваме, може да върху целия пакет да получите още допълнително 10% отстъпка. Question from Zoya Паскалева. Do you recommend enemas? And if yes, with what? Препоръчвате ли клизми, ако да, с какво? Yeah, in Ayurveda there is a technique called as basti or enema that we practice with the oil. Да, в Аюрведа има няколко терапии, които се наричат басти или клизма и те се правят с олио. Yeah, again it is very good for the intestine, dryness of the intestine or to have the proper in a way I can say for the balance of the vata dosha. Те са много подходящи за прочистване на червата или ако ако червата са сухи, да бъдат омазнени така. И what was the third? Vata dosha, I said. Да се балансира вата доша също. Yeah, because intestines are said to be the main place where the vata is located in the body.
Защото се смята, че тънките черва са мястото в тялото, където се намира най-голямо количество от вата доша. And the basti or enema is the best way to take this vata in control. И клизмата е много добър способ за контролиране на вата в тялото ни. Okay. Question from Antoinetta. What practice would you recommend instead of pranayam to do? Can we do inhalation? I forgot the word. With the steam, inhaling steam with camphor. No, it's not like a substitute for pranayam. Inhaling with the camphor steam is different and pranayam is different. Това са различни техники, едната не заменя другата. Yeah, so both are different and both are beneficial. И двете са различни, и двете имат различни ползи. Yeah. It's not like a substitute for each other. Те не могат да бъдат заменени една с друга. Question from Romana. Is it painful to remove the toxins from the body with our tablets and the teas? No. Не е болезнено. It's not painful. Няма болезнена терапия в Аюрведа. Всичките са приятни и природни. Yeah. And we have few detoxifying therapies or techniques, and that time maybe you can slightly feel the like pain in the stomach or something, but it's not possible, I think. Hello? I didn't get. Yeah. There are detoxifying techniques also in Ayurveda. Има техники за детокс в Аюрведа. Yeah, where we give ghee and other medicines when we are expecting the toxins to be thrown out of the body in big quantity. Където даваме специално билково ги и лекарства, за да бъдат изхвърлени токсините от организма в голями количества. Yeah, and that time we can expect like slight pain in the stomach, but that is natural and expected. И за това всъщност резултата е наистина неочакван и много добър. Yeah, but otherwise with these pills or with the teas, it is not possible to have any pain. Don't worry. Но естествено, не се притеснявайте, няма да имате някаква болка. Okay. Thank you so much for this wonderful interaction again. There's another final question probably. Thank you for the wonderful lecture. Thank you so much. I had a surgery of a tumor in the left breast. How would you recommend me to feed myself? How would you recommend to feed? Recommend to eat the diet. What would you recommend to I think it is very specific question. Right now, I cannot like directly recommend, okay, this is a diet for the breast cancer. But in a way, you can come for a consultation. We can see about your body type, about the imbalance of the doshas. And then accordingly, I can recommend. Това е много специфичен въпрос, който ни питате. И не мога да ви дам еднозначен отговор, така че най-добре е да разгледаме вашата история, като дойдете при нас на консултация. Тогава вече да ви направим, да ви свалим детайлната история и тогава да ви дадем препоръки за хранене и въобще за начин на живот. From Violeta Желева, thank you for the wonderful presentation. Thank you so much. That's what I told in the beginning, like your interest, your love is motivating for us to come every time with the new topics and so detailed information. So thank you so much once again. Благодарим ви и на вас за вашия интерес, защото това за нас е мотивация постоянно да излизаме с нови теми. Okay, so until next webinar, take care of yourself and your loved ones. Така че до следващия вебинар, погрижете се за себе си и за вашите любими хора. So eagerly waiting to see you all for the next webinar on the Thursday for the therapies. Така че ще очаквам да ви видя всички в четвъртък, когато ще разискваме темата за терапиите в Аюрведа. Okay, so see you for the next webinar. Until then, take care of yourself. Така че грижете се за себе си. Stay healthy, stay happy. Бъдете здрави, бъдете живи, бъдете здрави и благодаря. Good night, take care. Лека нощ и всичко най-хубаво.